Здравейте! Аз съм Ивалина Салабашева и това е една презентация на тема токсини. Ще видим какво представляват токсините, къде се образуват те, как влияят върху нашия организъм и как бихме могли да се освободим от тях. Токсините влизат свободно в човешкия организъм от източници като цигари, алкохол, храната, която консумираме, косметиката, която полагаме върху кожата си, водата, която пиеме и не на последно място от въздуха, който дишаме и през заобикалящата ни среда по принцип. Има обаче съществена разлика в това как един здрав и един не толкова здрав организъм се справя с токсините. Нека да видим какво става с тях в един здрав организъм. В здравите черва се образуват по-малко телесни отрови и повечето от токсините биват изхвърлени, като само малка част от тях достигат до черния дроб. В здравия черен дроб токсините се трансформират в междинна субстанция. В резултат се образуват вредни свободни радикали, но те се превръщат в безвредна вода с помощта на антиоксидантни хранителни вещества. В здравия черен дроб междинната субстанция се превръща в още по-водорастворима субстанция и така достига до бъбреците. Водорастворимата субстанция се изхвърля през урината. И така, както видяхте, в един здрав организъм токсините могат да бъдат разградени и схвърлени през урината с помощта на антиоксидантни хранителни вещества или това означава редовно приемане на хранителни добавки. Така ли обаче в един болен организъм? Какво се случва там? Токсините съвместно с другите телесни отрови, образувани в тялото, преминават през увредените черва и навлизат в черния дроб. Увреденият черен дроб не съумява да пречисти напълно токсините. Непроменените токсини напускат черния дроб и се настаняват в тъкани като мазнини, мозък и нервна система. Складираните токсини циркулират повторно в кръвта и могат да допринесат за увредено здраве в дългосрочен аспект. Те са в състояние да причинят заболявания. Някои от тях включват алергии и астма, паркинсонизъм, рак на костния мозък, фибромиалгия, стерилитет, родилни увреждания, диабет и прекомерно затлъстяване. Нека да видим какви са източниците на токсини. Токсини могат да бъдат открити във водата, в заобикалящата ни среда, в храната и в козметиката. Относно водата и заобикалящата среда, ние имаме непряко колективно влияние и то само върху тяхното бъдеще. Не можем да променим настоящата вода, нито заобикалящата ни среда. Това, което правим днес, се отразява на поколенията за напред. Относно храната и козметиката, за тези две неща ние имаме директно, моментално влияние на персонална основа. Какво означава това? Ние сами вземаме решения каква храна консумираме и каква козметика поставяме върху кожата си. От нас зависи. Относно храната, ние сме свикнали, или повечето от нас, да четем етикетите и да разбираме внимателно какво консумираме. Как стои обаче въпроса с козметиката? Всеки един от нас може да промени това още днес. Ето няколко стъпки, които ще помогнат да се предпазим от токсините. Стъпка 1. Да бъдем информирани за отровните съставки. Стъпка номер 2. Да започнем да четем стикерите на козметичните продукти. Стъпка номер 3. Да използваме сигурни продукти, доколкото това е възможно. И тук идва добрата новина. Съществува алтернатива на конвенционалната козметика, която пазаруваме в магазините. И стъпка номер 4. Регулярно прочистваме тялото си чрез програма за детоксикация. Нека да видим стъпка по стъпка в детайли. Стъпка номер 1. Информирам се за отровните съставки. Много от нас са чували INCI, но нека да видим какво означава това. Всъщност това е абревиатура за международна номенклатура за козметични съставки. INCI е система за наименование на козметичните съставки въз основа на техните научни имена и на други латински или английски думи.
INCI наименованията често се различават значително от систематичната химическа номенклатура или от по-популярните им тривиални имена, което ги прави трудно разбираеми и разпознаваеми. Наименованията на съставките трябва по закон да съответстват на изискванията на Европейския съюз, като се ползват INCI наименованията. Системата INCI позволява на потребителите да идентифицират състава на веществата, ако се образоват предварително, но все пак съществуват продукти, които са специално освободени от изискванията за етикиране според INCI. За продуктите, които разполагат с ограничено място за етикиране, пълният списък със съставките според INCI може да бъде на отделен информационен лист, продуктов каталог или онлайн и така нататък. И разбира се, има място за надхитряване на системата чрез аромати или така наречените тайни формули. Кои са токсичните съставки, които трябва да избягваме? Във вашите продукти има хиляди химикали, много от които се абсорбират от тялото. Много от тези синтетични химикали дразнят и увреждат кожата, разрушават ендокринния баланс и са карциногенни. Не съм в състояние да обхвана всички тези вредни съставки, но ето 10, които трябва да избягвате на всяка цена. Номер 1. Парабени. Парабените са широко разпространени консерванти, които предотвратяват развитието на бактерии, плесен и дрожди в козметичните продукти. Звучи добре, нали? Но те правят нещо повече от това. Парабените притежават имитиращи естрогена свойства, които се свързват с повишен риск за рак на гърдата. Тези химикали се абсорбират в кожата и са били идентифицирани в тъкани от биопсия при рак на гърдата. Те могат да бъдат намерени в грима, измиващите продукти, дезодорантите, шампуаните и продуктите за почистване на лице. Също така и в някои храни и фармацевтични продукти. Номер 2. Синтетични багрила. Ако погледнете етикета на продукта и забележите FDNC или DNC, то те представляват изкуствени багрила. F от Food на английски, което означава храна, и DNC от Drug and Cosmetic на английски, което означава лекарство и козметика. Тези букви стоят пред цвят и число, например DNC Red 27 или FDNC Blue 1. Тези синтетични багрила са извлечени от нефт или каменовъглен катран. Синтетичните багрила са подозирани, че представляват човешки карциноген. Дразнят кожата и са свързани с ADHD, дефицит на вниманието и хиперактивността при децата. Според европейската класификация и етикиране, те са човешки карциноген и са забранени от Европейския съюз. Номер 3. Аромати. Тази категория по-специално е доста страшничка. Че то какво означава аромат изобщо? Този термин е бил създаден за да защити тайната формула на компанията. Но като потребител, вие бихте могли да полагате върху кожата си една боза, която съдържа химикали, опасни за вашето здраве. Според базата данни на работната група за околната среда, ароматни смеси са били свързани с алергии, дерматити, нарушение в дишането и потенциален ефект върху репродуктивната система. Те могат да бъдат намерени в много продукти, като парфюми, одеколони, балсами, шампуани, измиващи продукти и мляко за тяло. Номер 4. Фталати. Една група химикали, използвани в стотици продукти за повишаване на гъвкавостта и мекотата на пластмасата. Основните фталати в козметичните продукти и продуктите за лична хигиена са дибутилфталат в лака за ногти, диетилфталат в парфюмите и лосионите и диметилфталат в спрея за коса. Те са известни със свойството си да нарушават ендокринния баланс и са свързани с повишен риск от рак на гърдата
ранно развитие на гърдите при момичетата и репродуктивни дефекти при мъжете и жените. За съжаление, тези съставки не са оповестени на всеки продукт, а биват добавени към групата на ароматите. Спомняте ли си тайната формула, която не е посочена? Основен пропуск в закона. Те могат да бъдат намерени в дезодорантите, парфюмите, одеколоните, спрейовете и кремовете за коса. Номер 5. Триклозан. Триклозанът е широко разпространен антимикробен химикал, който е известен със свойството си да нарушава функцията на ендокринната система, особено на щитовидната жлеза и репродуктивните хормони, а също и дразнител на кожата. Проучванията пораждат опасение, че триклозанът допринася за превръщането на бактериите в резистентни към антибиотици. Също така няма достатъчно подкрепящи доказателства, че измиването с антибактериални сапуни, съдържащи триклозан, предоставят повече ползи в сравнение с измиването с обикновени сапуни и вода. Триклозанът може да бъде открит в пастите за зъби, антибактериалните сапуни и дезодорантите. Номер 6 в този списък е труден за произнасяне. Аз съм оставила латинското наименование Sodium lauryl sulfate или Sodium lauryl sulfate. Това повърхностно активно вещество може да бъде намерено в повече от 90 на 100 от продуктите за лична хигиена и почистващите препарати. Мислете за продуктите, които образуват пяна. Тази група вещества са известни дразнители на кожата, белия дроб и очите. Основното безпокойство, свързано с тях, е потенциалът им да си взаимодействат с и да се комбинират с други химикали, за да образуват нитрозамини, канцероген. Тези комбинации от своя страна могат да доведат до редица други проблеми, като бъбречни и дихателни увреждания. Те могат да бъдат намерени в шампуаните, душгеловете, тоалетните млека, спиралите и продуктите за акне. Номер 7. Формалдехид. Формалдехид и формалдехид освобождаващите консерванти са използвани в много козметични продукти, за да се предотврати развитието на бактерии. Този химикал се счита за човешки канцероген от Международната агенция за изследване на канцерогенните вещества и е бил свързан с професионални ракови заболявания, рак на носа и назофарингеален рак. Известен е със способността си да предизвика алергични кожни реакции и може да бъде вреден за имунната система. Той може да бъде намерен в лака за ногти и заздравяващите продукти, миещите средства, балсамите, шампуаните, душгеловете, тоалетните млека, почистващите препарати, сенките за очи. Номер 8. Толуол. Петролен химикал, получен от нефт или каменовъглен катран. Можете да го видите на етикетите, обозначен като бензол, толуол, фенилметан, бензен. Толуолът е разредител и мощен разтворител за боя. Той може да повлияе на дихателната ви система, да предизвика гадене и да раздразни кожата ви. Бременните жени трябва да избягват излагането на толуолови пари, тъй като те могат да причинят увреждане на плода. Толуолът също така е свързан с токсичността на имунната система. Той може да бъде намерен в лака за ногти и заздравяващите продукти, в боите за коса и в избелващите продукти. Номер 9. Пропилен гликол. Пропилен гликолът е лек органичен алкохол, който обикновено се използва като средство за подобряване състоянието на кожата. Той е класифициран като кожен дразнител и може да пронижи кожата. Той е свързан с причиняването на дерматит, както и уртикария при хората. Тези ефекти на пропилен гликола могат да се проявят и в ниски концентрации на веществото само от 2%. Той може да бъде намерен в продуктите за увлажняване, слънцезащитните продукти, грима, балсамите, шампуаните и спрейовете.
Номер 10. Слънцезащитни химикали. Тези химикали действат като слънцезащитен агент, за да абсорбират ултравиолетовата светлина. Те обаче са и разрушители на ендокринната функция и също така се смята, че лесно се абсорбират в тялото. Те могат да доведат до клетъчни увреждания и рак в тялото. Общите имена са бензофенон, PABA, авобензон, хомосалат и етоксицинмейт. Те могат да бъдат намерени в слънцезащитните продукти. И така, вече сме информирани за отровните съставки или поне за 10 от най-опасните от тях. Списъкът е доста дълъг. Сигурна съм, че ако поровите малко с Google и източниците за публична информация, ще намерите списъци с съставки, за които да бъдете на щрек в продуктите, които ползвате. Остава да започнете да четете стикерите на козметичните продукти, които пазарувате. И съответно да преминете към следващата стъпка и да използвате само сигурни продукти. Както обещах, тук има добра новина и това е, че съществува алтернатива. Тя е 100% натурална свежа козметика. Типичната индустриална козметика се нуждае от химически консерванти и разполага с ограничено пространство за естествени малотрайни суровини, което се дължи на продължителността на времето, което тя прекарва в каналите за дистрибуция. Обратно на това, приясната козметика Ringana, поради различния дистрибуционен цикъл, а именно приясно производство в кратки интервали от време и доставка директно до потребителя, е богата на природни есенции и в същото време не съдържа проблемни химикали. Чрез незабавната обработка на пресните суровини, ценните съставки се съхраняват в тяхната оптимална ефикасност. Вие ще почувствате ефекта веднага. Нека да видим в детайли дистрибуционния цикъл на Ringana. Класическо имаме един производител, носител, търговец на едро и аптека. Това е стандартния цикъл за дистрибуция. Ние като клиент трябва да отидем до аптеката, за да си получим продукта. Този цикъл за дистрибуция отнема 3 месеца, за да достигне стоката от производителя до клиента. Това налага използването на консерванти. Продуктите също така се складират, престояват и в крайните търговски обекти, не само при търговците на едро, и тези продукти са пригодени за 36 месеца срок на годност. Какво се случва? Продуктът е произведен за 2 евро от производителя. Ние като клиенти обаче заплащаме за него цена 20 евро. Защо? Защото ние, клиентите, заплащаме, финансираме пътя на продукта. Какво получаваме в замяна? Получаваме един продукт, който има голямо количество база и минимално количество активни съставки. Обикновено това са 2 до 5% активни вещества. Ние плащаме 20 евро за този продукт и си мислим, че той е супер. Но дали това е така наистина? От друга страна имаме Ringana, фирма, производител на свежа козметика. Всяка седмица прясно производство, което бива доставено с пощата директно до вашия дом. Този цикъл е доста по-кратък, отнема 7 дни за доставка и продуктите са пригодени за 6-месечна трайност преди отваряне. Продуктът струва също 20 евро, за което обаче ние получаваме 100% активни вещества, никакви консерванти и никаква химия. Да видим какво означава 100% активни съставки. Природата осигурява всички съставки за прясната козметика. Свежата козметика Ringana съчетава знанията от аюрведа и традиционната китайска медицина с най-съвременните научни познания. Използвайки високотехнологично ноу-хау и древната мъдрост, Ringana отваря напълно ново измерение в високотехнологичната свежа козметика. Наука, опакована в свежест, чистота и естественост.
Примери за това са най-новите технологични формули, като активно-клетъчната емулсия, водно-маслената и маслено-водната емулсии на рингана. И така, видяхме и третата стъпка, каква е алтернативата. Нека сега да погледнем програма за детоксикация. Няколко съвета за детоксикация. В никакъв случай не става въпрос за приемане на лекарства. Детоксикацията започва във вашите мисли. Става въпрос за много пиене на вода, приемане на зеленчуци, плодове, пресни, разбира се, правене на упражнения, медитация, йога и всичко, за което може да се сетите, което изхвърля напрежението и стреса от вашето тяло, както и токсините. Написала съм 14 съвета за естествена детоксикация. Нека да ги погледнем един по един. Първият е: пийте поне 2 литра вода на ден. Един от най-добрите начини да започнете детокс на тялото е да пиете пречистена вода. Много хора не пият достатъчно вода и в резултат заплащат за това с повишено тегло, главоболие и натрупване на токсини в тялото. Водата спомага да се изхвърлят токсините от тялото по естествен път. Номер 2. Яжте много фибри, като кафяв ориз и биологично отгледани плодове и зеленчуци. Когато се опитвате да очистите тялото си, трябва да ядете храни с богато съдържание на витамини и минерали и с ниско съдържание на мазнини. Отлични детокс храни са цвеклото, репичките, зелето, броколите и спирулината. Консумирането на поне 7 плода и зеленчука на ден ще спомогне за детоксикацията на тялото. Другите храни, които си струва да добавите към диетата, включват риба, сини и червени половинки и листни зеленчуци. Всички те допринасят за по-добро здраве, като предоставят хранителни вещества, които са необходими за поддържане на тялото здраво. Вероятно сте чували старата поговорка, че човекът е това, с което се храни. Това не е само поговорка, но и реален факт. Намалете мазнините, бързата храна, содата, обработените храни и сладкото от диетата си, понеже всички те прибавят токсини. Номер 3. Изчистете черния дроб. Поддържайте функцията на черния дроб, като приемате билки, като корено плохарче, репей и бял трън и като пиете зелен чай. Аз лично използвам рингана Дея. В допълнение на балансираната диета и редовните физически упражнения, чаят е идеалният помощник за изчистване на шлаките и по пътя за желаната фигура. Тук бихме могли да добавим и свежите капсули на рингана Детокс, които също спомагат за изхвърляне на токсините от организма, за почистването на черния дроб. Следващия съвет, това е: приемайте допълнително витамини, особено витамин С. Това спомага произвеждането на субстанция в тялото, наречена глутатион, който представлява прогонващо токсините съединение. Аз лично приемам рингана матча чай, поради активните вещества, които съдържа: витамин А, витамин С, витамин Е, калций, калий, желязо, цинк и така нататък. Номер 5. Научете се да дишате дълбоко, за да позволите на кислорода да циркулира свободно в тялото. Номер 6. Практикувайте тактики за изпускане на стреса. Отпочиването, смеха, промяната на мисленето и правенето на упражнения са добри начини за прогонване на стреса. Много хора в днешно време се оплакват от стрес в работата, у дома или поради пари. Стресът може да навреди на тялото и естествената детоксикация трябва да се опита да елиминира стреса максимално. Номер 7. Опитайте хидротерапия. Вземете горещ душ за около 5 минути, след това студен за около 30 секунди. Повторете това редуване на топъл и студен душ 3 пъти и полегнете в леглото и релаксирайте за половин час. Докато сте под душа, добавете няколко капки масло за вана рингана, за да поглезите кожата и сетивата си. Номер 8. Ходете на сауна, за да може тялото да елиминира някои отпадъчни вещества чрез потта. Номер 9. Правете упражнения ежедневно, както кардио, така и мускулни. Упражненията са естествен начин не само да влезете във форма и да изгорите калории, но и да изхвърлите токсини с потта. Номер 10. Опитайте да излизате навън всеки ден, за да дишате чист въздух и да усещате слънцето.
Номер 11. Приемайте натурални и цялостни хранителни добавки. Хранителните добавки могат да спомогнат да очистите тялото си. Трябва да приемате добра комбинация от различни витамини, която да спомогне за естественото очистване на организма. По този начин ще набавите витамините и минералите, които липсват във вашата дневна диета. Аз лично използвам рингана свежи пакетчета Антиокс, баланс и очистване. Антиокс сутрин, баланс на обяд и очистване вечер. По едно пакетче на ден е напълно достатъчно да направите един курс от поне 24 дни с такава терапия за хранителни добавки. Номер 12. Правете си детокс вана. Прибавете 2 до 4 капки масло за вана рингана в вана пълна с вода. Активните съставки като сусамово масло, масло от авокадо, макадамия, масло от семена на жожоба и масло от лавандула са мощни детоксиканти. Ако бързате, използвайте маслото за вана под душа. Преди да влезете във ваната, която сте приготвили, опитайте да четкате сухата си кожа. Това допълнително подпомага процеса на детоксикация. Четкайте в посока отдолу нагоре и винаги към сърцето. Така ще отстраните мъртвите клетки и ще увеличите лимфната циркулация. Ако бързате, направете пилинг на цялото тяло с пилинг маската рингана. Сега обратно към тази утра вана. Запалете свещ и си пуснете релаксираща музика. Влезте във ваната и стойте там поне 20 минути. След тази утра вана нанесете натурален крем за тяло върху кожата с нежни масажни движения. Аз обожавам копринено меката кожа, която получавам след нанасенето на мляко за тяло рингана. Номер 13. Избягвайте отрицателното поведение като чума. Логично е да практикувате добри здравословни навици и да избягвате поведения, които водят до влизането на токсини в тялото. Не пушете, не приемайте наркотици и не пийте алкохол. Това са все навици, които са пагубни за здравето и трябва да бъдат избягвани. И последния номер 14. Опитайте да гладувате по 24 часа редовно. Доктор Пол Събрак в книгата си Ябълково цвет препоръчва гладуване за детоксикация. Той казва, че добре планирания глад с пречистена вода може да очисти тялото от излишната снус, старите отпадъчни вещества и натрупаните клетъчни, нехранителни отпадъци и спомага за изхвърлянето на неорганичните минерални отлагания и утайки от вътрешността на ставите, хранопровода и дихателните тръби. Той казва, че докато тялото гладува, то интуитивно ще разгради и изгори само субстанции и тъкани, които са увредени, болни или ненужни, като абсцеси, тумори, излишни масни натрупвания, излишна вода и застояли отпадъчни вещества. След такова гладуване тялото ще започне да се самопочиства и да се ребалансира по здравословен начин. За повече информация относно ползите от гладуването за здравето, прочетете неговата книга «Чудотворното гладуване». Имате въпроси? След като добиете навик за естествено прочистване на тялото, ще откриете, че това става не само по-лесно, но и че започвате да се чувствате по-здрави и да изглеждате по-добре. Цялото тяло ще отговори на естествената детоксикация. Не е трудно да се практикува у дома, след като разбирате как става това. Когато започнете да виждате и чувствате резултатите, става още по-лесно. За подробна детокс програма и за помощ за получаване на свежа козметика и хранителни добавки, пишете на sales@klomba-gringis.com. Аз съм Ивалина Салабашева и ми беше изключително приятно да ви изчета тази моя презентация.